Ти направи едно, сега постоянно го правиш. Стига то. Викаш, това ще иска ли пари дето в София? Не. Друго ще искаш. 16, Свенчево го дава такова. Ти с нов телефон ли бе? То да е ново, бе. Redmi. Виж. И ти ги въртиш така, стария какво го направи? Заложи го. Тук е, бе. Redmi, мой Redmi, бе. Realme пише. Realme. Минуста на модерна. Те му се сменят снимки. Виж сега котка се появи. Ти си го направил да се сменя, така. Иван. Рижа, виж. Това като направиш фигура да си запазиш информацията и на мен така, заради революта. Заради революта така става. Да. Сега по-долу се появи, пирамида се появи. Майо. Ъгълче. Майо. Чакай да ти покажа това сега, как да видиш.